Добро утро от мен. Казвам се Николай Капитанов и в това видео искам малко да си поговорим на това, защо не съм се отказал от мрежовата индустрия. Да, много хора са ми казвали не, но знам, че това нещо ще проработи и знам, че много хора още не са запознати с мрежовата индустрия в детайли, но скоро ще се запознаят и 100% съм сигурен, че ще им хареса, защо компаниите изплащат така комисиони, за да може да се разпространи продукта при хора, които го използват и го споделят от уста на уста. А защо иначе търговски обекти като Била, Kaufland и така нататък, където инвестират само в реклами, да, водят клиенти, но това е вече неефективно. И да, дават се едни пари за реклами, едни бюджети за реклами, които парите отиват в медийната индустрия и за това вече почва телевизия да не се гледа, защото има толкова много реклами. Пускаш телевизията и всеки дават някакви реклами. Гледаш някакъв филм и 3-4 пъти спират филма, за да можеш да гледаш ти реклами. Хубав ден и до скоро от мен.